35% от акциите ще прехвърля на Тити Папазов. Понеже срещнах някъде въпроси какво прави Тити Папазов на Георги Аспарухов, той ще бъде втория след мен акционер в този клуб. Защо? На него и на неговото семейство имам повече доверие, отколкото на себе си. Приятел съм с Гриша Ганчев от много години. И използвам случая да тук пред вас да му кажа благодаря ти, Гриша, и докато зависи от мене, докато съм жив, аз пак ще бъда приятел с Гриша Ганчев. Защото ще ме съдите по резултатите и по работата ми тук в Левски. А ако се наложи в името на Левски, ще седна и ще пия кафе и с папата, и с Ел Чап, ако трябва. Финансов план, аз го казах, ако някой си мисли, че ще докараме следващия бащица тук, който ще изсипа милиони, това няма как да се случи. Първо видяхме, че този модел по някакъв начин е сбъркан, че нещо куца. Толкова години вече Левски се мъчи с този модел. Така че аз предпочитам да ви кажа да имам 10 малки спонсора и рекламодателя, отколкото един голям. И ви гарантирам, че ги намерим тия спонсори. Ние няма как да се справим без феновете. Във всички ни събития от тук нататък, които предвиждаме да има клуба, феновете ще бъдат неразривна част. Вижте какво, организираните фенове са по-малко от 1% от привържениците на Левски. Разбира се, искам да благодаря на Васил Бошко за това, което направи. И аз съм гарант, че няма да има задкулисие, няма да има задкулисни договорки по каквато и да е тема. Наистина, идеята ми, целта ми е, това, което съм обещал на всички, които обичат Левски, е те да се чувстват като част от Левски. А това минава през абсолютна прозрачност на всяко едно ниво. Акциите на Левски, те винаги са били, ще бъдат и занапред на стадион Георги Аспарухов, както и книгата на акционерите. Който изяви желание и иска да дойде да тегли тая каруца, няма никакъв проблем да заповяда. И мисля, че точно тук, на това място, където е започнало всичко, е момента да обявя едно ново начало за нашия клуб. Това са преговори, кореспонденция от повече от 6 месеца. Всичко е завършено и е в ръцете на адвокатите, които работят от 4 дена. Левски ще има нов собственик. Приоритетите. Разбира се, че поема всички задължения на клуба до този момент, осигурява издръжка, достатъчна Левски да се върне там, където му е мястото. И приоритет номер едно, това е построяването на нов европейски стадион по най-бързия начин. Единственото, което обещах, е, че Левски ще го бъде и ще и че няма да фалира. Мисля, че това сме го изпълнили. Не съм обещавал резултати. Но сега ви ги обещавам. Разбира се, че първо искам да ви кажа, че човека няма нищо общо с
политика, политически обвързаности, англичанине. Бизнесът му е ситуиран в Нью-Йорк, така че от тази гледна точка може нашата общност да е спокойна. Не идва и не инвестира 100-150 милиона евро за това, че са ми много хубави и сини очите на мене. Още един път ви честита този празник и ви обещавам наистина, че нас ни очакват много, много по-добри времена. Честито! Днес сме тук да заявим, че искаме да го направим заедно с привържениците. Наричат ме мажоритарен собственик, но аз още преди година и половина заявих на една пресконференция или телевизионно предаване, че аз съм пазител на тези акции. А мажоритарни собственици с моето идване в Левски станаха всички, абсолютно всички привърженици на този клуб. Така че моята задача, аз не съм вече, Левски е вече. Моята задача е да намеря след време друг пазител и друг приносител на тези акции. И лично моето мнение е, че няма по-добър такъв пазител от огромната маса привърженици на този клуб. Разбира се, тук не става въпрос за цифри, не става въпрос за пари. Лично моето мнение е, че колкото повече от нашите привърженици повярват в това сдружение, това е по-добре за клуба. Лично за мене, ако аз и Мари не може да убедиме привържениците, че това е най-доброто за клуба, значи аз съм се провалил в най-важната мисия в живота ми. И искам да кажа и нещо друго, с което да завърша. На никой от нашите привърженици не трябва да минава през главата, че шепа хора искат да по някакъв начин да обсебят и да придобият акциите. Затова искаме колкото може по-голяма представителност да има, когато се стигне до създаването на това сдружение. Това е дългосрочен проект. Първото условие е първият член на това сдружение да бъда аз. Мисля, че съм си го заслужил. Там ще влезат и съпругата ми, и дъщерите ми, когато станат на нормална възраст, и внучките ми. Но пътя на Левски за мене е най-правилният, пазителите на този клуб да бъдат неговите привърженици. Няма опасност Мари да не е треньор на Левски. Ако си е тръгнал, аз вече нямаше да съм тук. Така че аз ще тръгна преди него, в това може да сте абсолютно сигурни. Позволя по какъвто и да е начин да си тръгне, а аз да не съм си тръгнал. Стартирам кампанията Левски на левскарите. Искам да ви кажа, че с най-така чисти чувства и помисли влезнах в това сдружение, защото аз бях първият човек, който обявих пътя, по който смятам, че е правилно Левски да върви. А именно, в един момент клуба да стане собственост на левскарите, на вас. Трябва да отпаднат във всеки един от вас каквито и да е съмнения в някакво задкулисие, договорки, измами. Това тук не може да се случи и с вас не може да се случи. Така че колкото повече хора от вас влезнат в това сдружение, за което ви призовам, толкова по-добре за Левски. Това сме го премислили. Мислили сме го много всички от ръководството на клуба. На път съм да изстрелям Левски в друга орбита. Това каза собственикът на сините Наско Сираков пред акционерите по време на общото събрание на клуба. Макар че чувам какви ли не лъжи, бомбастични суми, как съм отказал 6 милиона и нагоре за клуба, това е лъжа.
Класическа лъжа. Никога такива предложения в клуба за наши играчи на такава сума не са идвали. Ще вземете ли някакви важни решения по отношението на управлението? Ще вземем важни решения за вдигане на капитала. Друго не очаквате. Какво